Нищо. Крити. Напред. Точно така. Така, отиваш на неговото място. Така, разказвай, погледни я, намигни. И засмей се, така. И ти го погледни, се присмей. Давай, ти не стой на едно място. Крити. Не стой на едно място, докато и разказваш. При самото време стъпаш краката й. Така. Така, Захари? Издърпай го сега. Но той не успява дали да си разкаже разказа. И ти дошли застани подпри се на бастунчето и гледай какво прави. Подпри се на бастунчето. Страни краката, моля, разтворени, не забравяйте. Така. Разказвай, Захари. Да оправи си вратовръзката, оправи си шапката, намигвай, карай, качи я в колата сега, кажи, заповядай да се качи в колата. Ти почна да шофираш без да тя да се е качила. Така, натисни спирачка, нещо не пали колата, ключовите опитай. Така, Диди, ти седнала, нали, той шофира. Тихо. Сега накарай да слезе и поднеси цвет. Така. Поднеси и цветето. Така. И ела сега страни, да може и той да има време малко. Така. Ти се радваш сега тук, нищо повече. Така. И сега ти подай цветето. Подаде ли го? Така, чак сега ще забележиш, не да бързо още. Доволен си още. Сега се обърни, ма подчертавам. Не бързай, погледни към публиката.